Uyan. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Geciktim. Her gün ağlasam da yeri var. Ali. Alim. Oğlum. Aslanım. Ali aslanım. Belgrad'a ne zaman dönüyorsun Muharrem? Demiryolu için mühürü basmışsın. Babam oyun oynamıyor. İngilizler demiryolu yapacaklar, ben de trene bineceğim. Söyle ona beni de bindirsen. Akar Bey burada. Söyleyecek neyin varsa ona söyle beyefendi. Oo. Düğüne gideceğim. Gavur Vasil'in kız kardeşini evlendiriyorlar. Leyla. Kızım. Ne? Burada dur. Gavurlar rakı içip domuz eti yiyip zevki sefa ediyorlar oğlum. Uber'e söyle sana atını versin. Leyla. Kumar aklını yiyecek Muharrem. Belgrad'da kale meydan desteğinin başısın. Obrenović senin havana göre oynuyor. Ama sen İngilizlerin demiryolu için açgözlülük yapıyorsun. Utan! Leyla.
Ha! Yavaş ol hatun. Neka genç hizmetçin yok mu? Aslı hatun benim biricik oğlumun, Ali Aslanımın annesi. Sevdiğim misafirlerime hürmet ve saygıyı bizzat kendi gösterir. Diğer kadınlar için benim kapım kapalıdır Muharrem. Puh. Tezkereyi istiyorum ya da kafana vurdururum. Aslı, bu deyyus bir katil. Uber bu salağın kızını Leyla'yı çayıra götürdü. Çerkezlerden birini alıp ben de giderim. Benim yokluğumda buralara adımını atarsa hemen Çerkezleri üzerine sık gönder. Muharrem Bey, Muharrem Bey, yalvarırım Muharrem Bey. Kendi kafasına göre Avrupa Demiryolları için resmi tezkere. Tezkereyi yırtma merhametin için. Allah seni mededecektir. Akar artık aklını yedirdi. İyi kalpli aptal, yanlış üstüne yanlış yapıyor. Ama Yüce Allah'ıma teşekkür ederim ki oğlum Ali'yi geri getirdi. O sancağımızı ayağa kaldıracak. Arka cezası için prangalarına kendin dövdün. Leyla? Yavrular dizlerinin üstüne. Stanet. Как се казваш? Ali Aslan. Buyane. Dizlerinin üstüne gavur. След теб, Бояне. По дяволите! Ох, прости ми, Господи, че на празно споменавам името те, редом с името на нечестивия. Дядо Владика, А? вие направо от небето ли слизате? Тихо, тихо! Мощите на светец Игнатий не са ли в Старозагорския метох? Ти от кого си научил, че мощите са там? Само предположение. Понеже съм чел много и знам откъде е родом великомъченика и къде е богослужил. Не е ли лична тази потайност? Не. Сатаната е взел облика на чужденец, който рови стайниците по цяла България. Мощите ще останат тук временно, докато отмине тревогата ми. Покажи ми подходящо място за скривалище. Ти ще бъдеш пазачът. О, трудна мисия. Какво би улеснило занятието ти, а? Светия ден и час на 8 октомври в четвъртък, на 6 час се случва така, че се навършва 40 години от как се упокои в Господа великомъченик Игнатий. Та шептя ден и нощ молитви за упокоение на душата му. Значи утре, а? Утре. Добре. Тогава утре, на светия ден и час, ще получиш офикията архимандрит. 100 велики поклона. И пази тайната
от зли очи и помисли, като Божия наредба. Какво ще кажа на майка ти? Василе, пази се. Зло иде от всякъде. Откъде дойде изстрела? От небето. Горе няма нищо. Светията ми каза. Какво ти каза? Злото иде. Konuşma becerisinde ustalık hançerde değildir papaz efendi. Konstantiniye kışlalarında bizi diplomasi alanında da iyi eğitiyorlar. Язик. Пафи. Мощите са преместени от Старозагорския метох. Какво ще кажем на европейския колекционер, папаз ефенди? Кажете да търси мощите в планинските обители на Казата. Гарнизапоп, например. Не мога да ти върна парите. Не искам да ставам поп. Не искам да ставам поп. Войчите те чака. Върви. Баща ти умря. Майка ти не може да ви изхрани. Как ще оцелееш? Само като се образоваш в разбиране на отвъдното. За да стоиш далеч от този живот. Лошия, земния, невъзможен за духовните хора.
А там е Кучмаларе. Одето идва родът ти, от дядо Драгой, преди 250 години. Оттам вече никой не те чака. Ела при мен в манастира. Ако си усърден, може и до Света гора да те пратя. А после и до Божи гроб. Но първо при мен в манастира. Илия не мога да живея, Войчо. На пост и молитва. А след това и до Атон. Благодаря ти, Господи, за чудото, което ми пращаш. Иеромонах Василий, владиката много ми е говорил за вас. Чакаме ви отдавна. Имаме и църковен хор. Невероятни гласове. Как се казва този малък роб? Той не е роб, той е син на сестра ми. Синът на роба също е роб. Попитах как се казва. Българите сме гостоприемни, маркизе. Макар и родени в робство, ние не сме роби. Роби сте? Дори не съзнавате, че сте роби. Когато кажеш на роба, на колене роб, е готов да ти изяде ръката от страх да не го удариш. Хайде сега. Ето тук. Добре. Ще купя един от конете ти. И с остатък от парите ще ти платя този малък роб. Никога повече да не пее. Хайде, на колене роб. Браво. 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 Господ да дава сили от на нашия дарител. Василе! Вече ще живееш тук. Взимаш книга от пълния рафт, прочиташ я и я подреждаш на празния. Докато си сменят местата, ще си се изучил. Господ сили има, не да дава на дарителя ни. Каква е тая книга?
Свети преподобомъченик Игнатий Старозагорски, втора част, страдание и кончина на свети Игнатий. Опасно четиво. Колко пъти да повтарям, че тази книга е вредна за неозрелият ум. Унижаваш се пред европейците и пред турците. Затова ми забраняваш мъченичеството като мисъл. Служа на Бог. С послушание само може да бъде спряно гръцкото влияние в българското просвещение. Закрили са 3 училища в Соболските села и 2 църкви. Тук има само лайна. Като се образоваш, ще те пратя в Атон. Хай! Мерен. Барон Бонар, за госпожата да се облегчи след пътя. What? Israel gentleman, my dear. What? Джон! Проклетите кокали на свети Игнатий! Намеря! Look at the boy. He's singing in the church now. Let's go. Get the horses. Браво! Finally, we found a treasure in this God-forgotten land, John. The boy's an angel. Keep an eye on him, dear, and don't allow them to dull his wits with physical labor. Но християнска естетика написах я на един дъх. Ще те вдъхнови за теология. Прочети я. Утре се приготви да заминеш за Одеса. По-сетне за Атон. Да. Всеки ден казваш утре. Ти защо не тичаш, а? На колене, роб. Василе!
Яродякон. Ти защо не четеш новохристиянската естетика? Знаеш ли, който избира свободата, губи живота си. Яродякон. Яродякон. Избяга. Замина. И открадна най-хубавия ми кон. С никой кон не се стига далеч, уважаеми архимандрите. Цялото ни отечество българско. От Свищов, Рущук, Силистра, Тулча и Варна на Черно море. А по вътрешност Враца, Севлиево, Ловча, Троян, Габрово, Търново, Шумен и Разград. Ония места са от тая страна на Балкана. А от друга страна на Балкана са, като се започне от Черно море, от Ахилой, Бургас, все покрай Стара планина. Следни главни градища. Айтос, Карнобат, Ямбол, Сливен, Казанлък, Шипка, Габършово, Калофер, Карлово, Сопот, Копривщица, Клисура, Самоков, София и прочие, Тракия, Жефили, Попол, Стара и Нова Загора, Черпан и прочие, които съставят до 500 села български. Ти си от Кочмаларе? Одрал си кожата на баща си Иванче. Случва се. Ти хайдутин ли си? Знаеш ли какво е това? Белгийка. Добре. Ядай. Дай патрон. Ето ти. Пак добре. Не си прищипа пръста. Васил. Дякон съм горе в манастира. Свети Никола? Да. Голям мъж си пораснал, Василе. От толкова маничък те познава. И един оръжен полк от 1000 добри, избрани и окървавени в бой люде. С 2 горски топа, с 4 тобуша и 4 тръби. И с 2 хирурга и 100 конници ще се пуснат тайно през поробеното ни отечество с горещи изов. Ставайте, братя на оръжие, за нашата мила свобода! Турското царство веки пропадва. Браво, господин Раковски! Кога се събираме за легията в Белград? Като стане момента ще пратя хабер, дядо Илио. Това ви е нишан за легията, юнаци. Който има кораж да заповяда в Белград. Господин Раковски, може ли да ми дадете книгите на Мацини? В манастира няма. Вие сте калугер. В църковните книги са описани първите бунтари. Светците. За тях четете. Оставете Мацини на поробена Европа. Поробена е България. Поробени са българите. България не съществува. Седлайте конете. Чакай, дяконе. Ако не се решиш за легионер и си пееш по манастирите, да знаеш, баща ти беше хайдушки атак.
Войко ти го предаде на Карбей. Ще ни чуят душманите и ще сринат черковата ми. А нас владиката ще отлъчи. Коя друга душа погуби с интриги и лъжи, а? На себе си се сърди. С Богом, Войчо. Къде отиваш? Какво да кажа на майка ти? Ами кажи, че не знам кой предаде баща ми. Стой! Натяс! Но! Първата рица за стрелба готови! Огън! Атака напред! Не можем пишати. Не можеш ти друго радити. Ovo ti je za pišanje. Za sve drugo uzmi mene. Bićeš mlađi 10 godina. Hoćeš da jebeš, a nećeš da plaćaš! On ne plaća kurvima! Kurvo jedna! Šta radiš, bre? Šta radiš? Pusti je, bre! Pusti je, bre! Bog te ubio, sram te bio, bre! Zatvaranje turskih garnizona duž reke Save i u Beogradu nije evropski hir, već prirodan kraj turskog prisustva u Srbiji. Kim bu? Yüzbaşı Cükiç, hükümdar Obranoviç'in makamından bir diplomat. Hani tezkere? Викелери конuşmak anlıyorum. Tekrar et. Ne istiyorsun? Knez Obranović ne želi rat sa Turskom, ali... Kale meydan kalesi Türk bölgesidir. Yoksa kapalar bana anahtarları verdi.
Башка? Белградска твърджава je tursko vlasništvo vekovima. Naši su se dede krstili u njoj dok se vaš Muhammed još zvao Mojsej. Vesaire. Atalarınızın damarında Türk kanı akıyor bizim atalarımız. Anladın mı? Samaritlerin tohumlarının kanı, anladın mı? Šta priča ovaj niži oficir? Benim diplomatım Dustanal'a seviyor ve bundan dolayı oluyor, aşılıyor. Böylece ahlakların korumalarına gidiyor. Bosna i Hercegovina je u krvi. Grčka i Crna Gora su sledeći. Turski garnizoni ne ostaju u Beogradu da paze našu autonomiju, a da nas pobiju. Burası rüzgarlı. Kolay üşütürsün. Anladın mı? Bunu hükümdara söyle. Burada rüzgar şişmiş narın yanaklarından esmez. Asker gibi arkadan bel altı bıçıklar. Reci Obrenoviću da se istorija piše kjaurska krvlju. Jebem li vam milu, majku vam jebem i da vam se ne najebem, pizda li vam lepa materine vam jebem. Askerler dalsın mı? Barışçı Türk nüfusunu cemiye topla ve tıpçılara yandır. Toplara doldursunlar ve bekleninler. Sen ise çocuklarına ziyarete git. Kimsem yok. Burada kalacağım. Трябва да сте готови, когато настъпи часът. Хайде, Караджая! Хвърли го, бе! То часът няма какво да го чакаме. Часът ще чака нас. Ти какво ли му таеш? Дай! Дай! Казал съм и ще повторя. Ние искаме българско да бъде държавата. Да ни приемат другите държави и да ни уважават. Затова не може да се държим като разбойници. Скоро ще е война. Сръбската автономия не е по вкуса на турците. А тръгнат ли на нож? Трябва да сме готови да се включим в тази война срещу общия поробител. Като истинска армия. Да чакаме чужда война, за да влезнем за свободата на България. Дрън, дрън, ярина. Žednju za novcem i vlasti li je sakupila ovu bandu razbojničke rulje? Кому имам честа да отговоря? Капетан Đukić, шеф протокола кнезу Обреновичу. Драго ми е, господине Савичу. Българските легионери не са паплач. Те са чисти и честни юнаци и работят из града за прехраната си, макар и в бедност. Обучението им дава бляскави резултати. Скоро ще поведат чети за освобождение на отечеството ни България. Бугари немaju svoje землje, а само землю за гроблje. Доверен човек от английската легация ми обади, че турците след бунтовете в Босна и Херцеговина ще ударят и Белград. Имате 100 руку, очiju и ушiju на Балкану, господин Раковски, ali ipak brborite. Не дърдоре заради ясния си глас. Скоро ще опрете до нас. Vođa turskih garnizona duše reke Save i Beograda je prijateljski nastrojen prema evropski priznatoj nam autonomiji. Бухарен бе е верен на падишаха. Ако Сърбия не обяви войната, Турция ще го направи. Vaš špijun, baron Bonor, je očajan kockar. Krajni cilj njegovog života je da isklesa kocke iz kostiju vašeg svetog Ignatija. Василе! Дрънкането на великомъченически кости е опасно занятие в присъствието на български дякон. Srpska vlada će platiti vašu obuku. Izgradit ćemo kasarnu. Dobit ćete odela, hranu, oružje. Potpišite sporazum. Обявите ли война на Турция, ще ударим крепостта Калемегдан и победата е ваша. Маскара. Христо! Тук съм. Иди в Тръстиките до пристанището. Там чака един карловец. С покрита лодка. Плати му 100 белгийски пушки и ги докарай веднага. Ще артисат. С остатъка купи лъвчета за кълпаците. Бягай. Матей! Да. Прочети молитвата на момчетата. Отче наш. Мерджанов е прекопач стан от Тете Венец. Благодарим ти за насъщния.
Белгийките кигицане от него с 10 отгоре. Благодарим, че за същия. 10 отгоре. И 100 лъвчета. Дай ни сили в святото дело. Дай ни сили в святото дело. Ние сме се врекли в Отечеството. Ние сме се врекли за Отечеството. И ще умрем за България. И ще умрем за България. Амин. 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 Джузепе ке го свали папата и ке го освободи Рим. За медни грошове няма как да те уредя в похода на 1000-та. И аз сакам да умрем за свободата на народите. Имам един приятел, по-голям комита и от Гарибалди. За тия пари ще те вземе. По-голем? По-голем от спасител на светот? Фра Дяволо, разбойник, който еде рибата, докато другите броят люспите. Къде са белгийките? Ти защо излъга, че дяконът не щял да дойде? Я не лажем. За какво съм ти? Да ми попееш. Тебе с удоволствие ще те опея. Виж това месо. Било е живо. Сега само сянка от него е останало. Така и с теб. Гледаме те, уж си човек, а всъщност си само сянка на себе си. Не съм разбойник. Чета водя. Борим с народните изедници. Виждаш ли как изрисува сянката си? Като да е лицето ти. Но не е. Ето, този шиш е къс. Сянката му обаче си е същата. Така и с робството. Гледаш ли го за свой кеф? Алчност, подлост, глупост, невежество, безхраберие. Не го виждаш. Вари го, печи го, роба си е роб. Даже се питам дали робите знаят, че са роби, а? Накъде? Ще вървя на Божи гроб. За Божи гроб първо трябва да се изповядаш. Пушките са в съндък. Къде е съндъка? Първо парите, после съндъка. Къде са парите? Ние сме патриоти, борим се с народните изредници. Борите се за плячка от контрабандата. Абе, за хляба е всяка битка.
Капитан Джоко, предавам се. Като се предавате, запали свещи и дай ключовете от Кале Мегдан. Да се вдигне Бог и да се разпръснат враговете му и да бягат от лицето му, които го мразят. Разпръсни ги, както се дим разнася, както се топи восък от огънта и нечестивите да загинат пред лицето Божие, а праведните да се развеселят и да се зарадват пред Бога. U ime knezu vas pozdravljam za kraj rata sa Turskom. Nema vam ravni po junaštvu na Balkanu. Vaša imena i vaša dela će se čuvati zauvek u Vojni muzej Beogradu. Hvala vam, Bugari. Zatvaram legiju. Dajte oružje i idite u miru. Mogu da otvorim granicu sa Vlaškoj, ali sami treba da platite transport. Братя, отечеството е гордо с вас. Трудно говоря лъжи, когато мисля истината. Разтурям легията не по своя вина. Това е само едно временно отлагане на службата ни. Направете опит да смирите гнева. Той е потребен само в сеч. Предател, умри! Ще те убия! Който премине тази черта, ще бъде посечен на място според закона по време на война. Войводо! Не е правилно да прилагаме български военен закон по време на чужда война. Ще е срам и грях срещу отечеството. Юда Искариотска. Иде скръбен час. И всеки от нас ще поеме по пътя си. Братя! Да живее България! Добре за отечеството!
Ученичка ли си? Даскалица. Добре. Изцапал сте си ризата. Да. Благословен Бог наш, всегда нине присно и во веки веков. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и явися нам, благословен. Не нарушавай канона по разнико. А къде в канона е написано, че трябва да лъжеш послушника си и да ограбваш труда му? Дяконе, поздравявам ви за великолепното пеене. Такъв глас няма дори и в Париж. И как е живота в Европа, госпожице? Татарска. Госпожица татарска. И вие ли сте дякон? Не. Госпожице, кажете на баща си да се държи тук, ама... Това вие го кажете на баща ми. Тамян. Muharrem Bey. От Белград се завърна Васил Иванов. Легионер, бунтовник, бративо на каторга. Аз съм архимандрит Василий, войчо му. Политическите процеси, папаз Василий, са дебела работа. Доказателства, свидетели, европейска шумотевица. Я измисли нещо друго. Открадна ми коня. Конекръста. Люта работа за сърцати мъже. Bunlar konağın en son evrakları. Bu makama benim yerime oturmanın bedeli ne oldu Muharrem? Bedelini yıllar önce bana bu tezkereyi vermekle karın aslatın zaten o dedi. Bu tezkere 5 para etmez. İngilizler sana boş yere güveniyorlar. Etrafında tek parçacık bile taş bulunmayan bir araziye
Demir yolu mu inşa edilirmiş öyle? Pliskaya yerle bir ederler al sana demir yolu. İçin istediğin kadar taş. Hayır. Kale meydanın kapılarını kendi çıkarların için açtın. Кой? Толя. Сега е придаскал Иван Ковачев. Закон е кралство, закон е кратък и ясен. Без сила. Akar, yaşlandın artık. Kendi düşen ağlamaz. Hep arkadaşın olarak kalacağım. İstanbul'da yargılanacaksın Muharrem. Bunun hesabını vereceksin. Ali Aslan seni mahvedecek. Sana söz veriyorum. İstanbul'a medeniyet güzel günler seni bekler. Sana bir tavsiye, kapıcıya git. Видях ви в Кале мейдан. Добре унижихте баща ми, Мухарем бей. Госпожица татарска. Не. Лейла. Какво прави туркини в българска църква? Заминавам за Париж. Елате с мен. В Париж нямам работа. А просвещението, Волтер, Русо, обществените борби на великите идеали за правата на човека, селските свободи, равенството пред законите. Османската империя е проклятие за всички ни. И сърби, и гърци, албанци, босненци, арменци. Дори самите турци са неосъзнати роби. Училището има нужда от нов даскал. Образован, способен и особено млад. Защото аз нещо позабравям. Гръцкото духовенство е подкупило всичките ни читави даскали. За това мисли момче. Стига с това робство. Не виждам наоколо поробители. Ето ви един. Васил Иванов Кунчев. Подарък за даскалото. Яков Лъвски.
Елате в Конака да си поговорим за стрелбите из Белград. А защо не за казармите в Цариград, Али Аслан? Този кон твой ли е? На Войчо. Аталон! Какво е направил Ефенди? Разказа ли на георгчетата за българските царе? Какво искате от него? Той е свещеник. Конекрадец. Конекрадец? Тук му ще има на кого да пера ризите. Колко романтично, като в дивен европейски роман. Той е духовен човек. Бройте си духовниците с един по-малко. Защо краде архимандрита? Светецо. Завел съм много пъти конете на Войчо ми. Съм ги връщал здрави и чисти. Оче Алмада. Раковски ли те подучи? Раковски не го познавам. Раковски Танамас. Браво, Геор. Не си ли жаден? Няма вода. Така ли? Сугитерин! Папаз Василий друго дума. Открадна ми коня и замина за Белград да прави бунт. И като ми умори коня, го насаламясал и изял. Кръсти се сега да си оттегли жалбата. Защото иначе каторга. На каторга отиват политическите. Кръците ги бесите. Онова конско месо солено ще ти излезе. Пий ми водица. След теб, Бояне. Теб няма да те беся. Арсеник, всеки ден, докато окапеш и започнеш да се влачиш. Бесен си на нещо георгско в себе си. Нали, Аслане? Подпиши протокола за разпита. Проведен мирно и доброволно. Аз, Васил, какъв беше? Проведен мирно и доброволно. Аз, дякон Левски. Дякон. Лъв. Християнски. Християнски. Resmen domuzlara benziyorsun. Ya ben nefret ediyorum domuz gördüğümde kusasın. Ей, тия хористи. Сред са на уния българи, дето на пролет ги биха и гърци, и турци, и чепкани заради църквицата ни. Но ние все пак се я взехме. И няма да я дадем. Ο προστάτης σας, ο Σουλτάνος Αμπτούλ Μετζίτ πέθανε.
Να ζήσει ο Σουλτάνος Αμπτούλαζής. Αυτός θα δώσει τέλος στη διαμάχη για το ζήτημα της Βουλγαρικής Εκκλησίας. Οι Βούλγαροι δεν θα συμμετάχουν ποτέ στην εκλογή του Έλληνα Οικουμενικού Πατριάρχη. Великий вазир Али Паша е на наша страна по повод искането ни половината от Светия Синод да бъдат българи. Така че край на гърците в нашата църква. Българските училища и черкови няма да се говори гръцки. Αυτός ο δρόμος είναι ελληνικός. Άντε πιο πέρα! Тази улица е на българска земя. Hey! Yeter bre! Burada kimin olduğunu unutuyorsunuz galiba. Tamam. Hadi gelin aramızda anlaşalım. Kostis, sen Yunanca konuşmana bir itirazım yok. Ivane, senin de Bulgarcana. En önemlisi aranızda anlaşın ve gereken ödemenizi yapın. Eğer aranızda anlaşamazsanız bense anlatmasını bilirim. Kimin kim olduğunu asla ve asla hiçbir zaman unutmayın. Γι' αυτό ο Βεζίρης άφησε τους Ανθέλληνες, Κωνσταντίνο και Δημήτρη Μιλαντίνοφ, να σαπίσουν από τον τύφο στις φυλάκες της Κωνσταντινούπολης. Един грък иска да затвори българското училище и черкова. Кой? Ще те вземе всяка мърсия с закърпена уста! Мухарем бей ще прати пандури да ви хванат. Ще затворят и училището, ако разберат, че и аз съм завесен. Иди първи в конака. Да. Напиши донос. Те ни биха. Ние сме проста рая, песни пеем. Ловят легионерите. Заловиха и дякона Левски. За дякона Левски се обади на руския консул в Филипето. С Геданов са първи приятели. Всеки петък му печатаме вестничето. Хайде, тръгвай. Женитбата ще почака, братя. Мухарем бей ни е вдигнал мерника. Носете поздрави на войводата във Влашко. Аз оставам. Геданов ще ме пази заради книговезницата си. Хайде. Петко, идвай. Като си толкова християнин, кажи къде е разписката, че Юда е предал вашия Христос за 30 сребърника. Няма я. Значи не е имало такова предателство. Нито борба. Нищо! Само легенди и лъжи! Бог е един, човече. Хората са различни. Аллах е единствен. Но нито е раждал, нито е роден. И няма равен нему. Той е целта на всички въжделения. Грешиш, Бояне. Куче. Изтрихте с кръв 5 века българска история. Но няма да затриете българското. Убийца. Подучи сина си да отреже главата на сестра си. Ти го вкара в грях. Защо? Защо го направи? Рекох му, хвърли главата й, Никола, да се не види и не чуе моята малка Димитра. И нека мало и голямо да запее, как брат, родна сестра за трима са продадена българска вяра. Какво си ги задрава турците? И те са хора като хора, и добри, и зли. През робските 5 века нашия народ е построил над 3000 светски училища. И когато парите не са достигали, турски богаташи са ни давали заеми, а гарант ни е била Османската империя. Империята е! Султана се грижи за раята си. Плащате данъци, но това гарантира вашия и нашия живот. Мирът. Какво искате? Плачете Европа да ви жали, защото сте никакви.
Като толкова ви тежи робията, защо не скочите сами да се освободите? Не можете! Тихомълком се предавате един друг. И най-юнак е оня, който най-ниско преклони глава. Така и децата си учите. Прав си. И кражбата, рушветчийството, подлостта, мързела. Се хаири са от вас. Аслане, къде тръгна? Забрави да си вземеш протокола. Една моя близка приятелка иска да те види. Баракан, Герсин! Сега си като светец. Няма да можеш да я докоснеш. Баракан Гелсин! Тук е студено за теб. Горещо е. Али е добър човек. Той ще те пусне. Върви си. Историята е това, което наистина се е случило, а не онова, което някой иска да ни накара да мислим, че е станало. Скоро прочетох някъде тая мисъл. Заповядайте, господа, седнете. Какви са новите цели на благотворителното дружество? Евлогия е против разгласяне, но пред вас като руски консул е нужна една ясна позиция, за да няма съмнение и недомлъвки. Войвода, свобода или смърт? Чорбаджи Герданов ме провожда при теб с писмо. Лично и спешно, войвода. Какво знаем ние за свободата, добри човече? Освен, че е възможна само смъртта. Ристю, книговедица съм. Тия дни ще се женя за една влашка поетеса. Та заповядайте. Не съм някой прост чиляк, де. Грамотен чиляк съм. Христо, изчакай вън. Арестуван е някой си Васил Дякон Левски. Нуждаел се от протекция. Някой познава ли го? За един легионер с завидни умения ли да е реч? За един наивник, каквато е цялата наша българска революционна емиграция. Доста са остри противоречията ни с войводите. По въпроса за освобождението на България от османско иго, добродетелната дружина разчита най-вече на помощта на Русия. А такива като този Левски, войводите Раковски, Касабов, Хитов и други комити сами искат да правят революции. По-скоро под давление на Мацини. Такива революционери са, меко казано, вредни. Не пречи да ги подпомагаме с необходимите за следващата легионерска дейност средства, но за протекции срещу турската власт и дума да не става. Аз нищо добро не съм чувал за този дякон. Но ако в него са заложени руски интереси, ще го откупим. Не струва пукнат грош. Чуйте, господа, какво пише Герданов. Васил Карловица е ценен, има потенциал, енергичен е, а самият му личен образ носи някаква автентична национална харизма. България е негова
Това и турските власти го виждате, Войги. Предполагам вече, че е набелязан и от англичаните. В такъв случай не само вреден, а и опасен. Не ви насилвам, господа. Поръчай веднага файтон, заминаваме. Ще се поразтъпчем. Христо, трябва да изземете всички гръцки книги от черковата Света Петка на Тепалото. България е била него. Сърцат, харизматичен. Касабов няма да го изпусне. Макар че този легионер си е едно просто момче от народа. Именно от народа. В това му е силата. И слабостта. Влязъл е вече в тефтера на правителството. Ще го пазим. Една скромна сума като начало ще му помогне да мести камъчетата, сетне планината. Ще говоря с Ценович да го поеме. Пазете само убийство да няма. Ще вечеряме заедно. Дяконе! Христо! Цели си, бе? Аз съм. И тебе ли те вкараха в кауша? Вредих се да давам хляб на хапузите тази вечер. Навсякъде има хайки за легионери. Доктор Рашка каза да не бягаш от кауша и да стискаш. Найденгеров и чурбаджиите са говорили с владиката да извика войчо ти, за да оттегли жалбата. Лъв хляб не яде. Петко, не сме тук да ограбваме, а да превземаме. Напълни тая попска гуня. Гръцки книги. Всички ще ги запалят. О, ти коя си, бе? И какво правиш тук? Гевор Василий, Сербест Баракан. Ябанджия съм и писател на народни стиховце. Я кажи едно народно стиховце. Ти защо отреба гръцкия клисар, а? Клисаря е паднал от камбанарията и е умрял. Ти ли го будна? Ко си правил гръцка черкова? Аз у гръцка черкова не влизам. На мен черкова ми не трябва. Ракия. Ако гърците не ме пуснат, джамията е отворена. Все е Божие место. Ай от черковата, а от джамията. Не ли? Айде сега си вървиш. Ние ако бастисаш още някой гръцки клисар, ще прибера.
Скоро ще ми трябваш. Ще се женя. Ако благослови дядо Владика. С твоя храненик много лесно може да се оправим. Бог не дава. Нека живее. Добре. Но зависи какъв рушвет ще дадеш. Мога да дам 3 мазни овци и 1 рунтав коч. Ого! Ако поговорите с владиката да ме остави в манастира, на каква да е длъжност? Ей, накъде бе? За Сърбия! Затворихме работилниците! Султана е дал поръчките в Белград! Тано Чико ни вземе на работа! Ще работим там! Киският дрехи за армията! Ще взема да я запаля тази фабрика! Ей, тук е Булгада! Вангелио! 2 куршума носа! Единият е за тебе, другия е за мен, ако не ме вземеш! Христове! Ей, така се прави. Кой е жениха? Не съм аз женихът. Станала е грешка. Момъкът е малко притеснена, ама ще му мине. Абе, Христо, влизай вътре, не се запирате. Лъже. Той е мереклията, аз съм само световник. Хайде, влизай вътре, ще си отживееш. И европейците и турчулята са ти вдигнали мерника. Вангелия ли се е прищяла? 2 влахи търсим. Избягали са от вертепа на Трифон. Сиге ще пусна кучета. Къде върлува сега четата на Илю войвода? По усолищата. Аристио, народната работа е над всичко. Като ти кипне кръвта да се жениш или да късаш усти, кажи си. България е моя и аз съм нейн. Да, дяконе. Тя е в мен и аз съм в нея. Да ме прости и Стания. Каква Стания, бе? Аз съм Вангелия. Само да си лъсна обувките. И идвам да те взема, че баща ти ще пусне кучетата да ме изядат. Аз ще си затворя кучетата. Караиване! Скоро започваме широко дело. Който иска да умре за отечеството, да бъде готов. И на сън да ме викнеш, веднага довтасвам. Защо?
Аз се отделям от тебе, майко. Завинаги. Накъдето и да тръгнеш, тук си. Неща спомени. Ако не се върна, свари жито. Нека я опее вместо мен. Жито за помен нямам. Ти не може да умреш. Привременният закон за народните горски чети през лято 1867 забранява пиянство, лъжа. Това добре. Всеки четник е длъжен да не прави клюки и клевети, с цел несъгласие и раздори и да е доволен от заплатата, която намери за добре, да му дава войвода. Никаква плата! Ние сме се клели да умреме за свободата на отдачеството. Да! Да! Никаква плата! Да! Дърголя, пак ли си говориш, дедо Господ? Напоследък само аз му говоря. Превял си му, значи. Зарежи го и ти. Мисля теб да зарежа, войводо. Щети хайдути няма да спасим отечеството. И двамата не могат да плуват. Добре, свършихме още в началото, Господи. Заклевам се днес пред Бога и кръста. Заклевам се днес пред Бога и кръста. Закона! Закона! Че няма да кръда. Лъжа и пиянство. Нито да правя клюки и клевети. Нека светлото слънце бъде мой свидетел. Нека светлото слънце бъде мой свидетел. А острите ножове на юнаците нека бъдат мои казнители. А острите ножове на юнаците нека бъдат мои казнители. На моето престъпление. На моето престъпление. Заклех се! Заклех се! Пусни, Марко! Миткало, Василе, Господ те проща. Абе, Господ, държа си ушите отворени. Късмета много често чука тихо и ме е страх. Да не го пропусна. Леле. Ще мреш, когато аз кажа. Затръби и третият ангел. И от небето падна голяма звезда, горяща като светило. И падна върху третата част на реките и водните извори. И името на тая звезда е Пелин. И третата част от водите стана на Пелин. И много човеци умряха от водите, понеже се бяха вгорчили. Допълна ли огънът? Какъв огън? Давай, бързо! Хинина! Не. Другото. Я пробвай ти.
Кой те е клал, бе, човек? Дай момината сълзица, момината сълзица. Подволите. Апостоле, не попръжвай в черковата, не попръжвай. Аз чувам. Ама ухото ми се е пълни с вода и нямам мигване от тормоз. И отдолу дебелата Мара. Като гледам някой по-зле от мене и ми става по-лека болката. Това е календар. С негова помощ отгатвам космически тайни. Слънцето, луната и всевиждащото око на космоса. В него капнах твоя кръв, Апостоле, и календарът ми показа живота и смъртта ти. И кога ще умра? Точно на Рождество, след 5 години, на 6 февруари. Цели 4 Рождества ме очакват. Кой като мене, а? Организирам в село Михалци един таен отпор. Един берковски изрод предаде толкова бунтовници на Хитов, че дори някой да се намери да му свети маслото, пак няма да изкупи греховете си. Чиста и свята република е бълнуването на мъртвите юнаци.